С оглед на последните данни за лошото качество на въздуха в по-големите градове на България, решихме да проверим как стои въпросът в Кърджали. В миналото там основният замърсител бе оловно-цинковия комбинат, но след затварянето му преди 5 години кърджалийци вече дишат по-чист въздух. Изключение прави зимния сезон, когато се палят печки с твърдо гориво и летния, заради засиления трафик към Гърция. Но въпреки това, наличието на фини прахови частици във въздуха в Кърджали е в пъти под нормата, сочат данните на мобилната изследователска станция на регионалната здравна инспекция. За момента няма риск, нямаме някакво сериозно замърсяване. Преди около седмица, 10 дена по искане на областния управител бяха направени ни замервания в два района. Като нормите и при двата бяха с много малки отклонения, 15-13 микрограма на кубичен метър, което е доста под нормата, която е 50. Така че за момента нямаме, но предполагам, че сега с напредване на сезона малко ще се завишат, поради това, че хората повечето са на отоплението им с въглища, твърдо гориво, което води допълнително до натоварване на атмосферата с замърсители. Отново най-мръсен е въздуха в центъра на града и кварталите Възрожденци, Байкал и Студен кладенец, където по-голяма част от населението се отоплява на твърдо гориво. И макар че през зимния сезон ще има дни, в които стойностите на замърсяване ще бъдат по-високи, няма повод за притеснение, допълват от здравната инспекция.